Яна, колко ти е супер, брат? Защо са набивате в тях? Човек, брат, виж колко демич имаме, човек. Как така на николко? Нямаш никакъв супер ли, бе, брат? Нямам още супер. Аз бях мъртъв в сумата и време, бе, човек. Еми, играй, брат, не се за... Като ме изфармиха 10 пъти. Еми, аз имам втори почти. Ма, ви ма дигате и те ме убиват. Това първия рунд, колко пъти? Отвънка са. Идват насам. Дръпнете. И след малко ще имам. Дайте да завъртим и ще имам супер. Те са отвънка. Завърти от към Б. Дай към Б. Ма ги ходните тук да не мога влезне, защото вземат ли... Един от тяхната база. Върните, защото това човека са супера. Хедшот на тези два пъти. Не мога да правя нищо. Не, то са в нашата база един. Дай ли го натисваме то, който е в нашата база. Не, супер. Его. Няма хелт. Моля се убив. Отивам, ама то тук има такова човек. Не, човек, защо ни дойди велик? Рашко. Рашко, бро. Те трябва да го убивам, брат, маняк. Просто тролиш, бро. Братле, играме толкова... Това ни е реално, маняк. Братле, толкова... Не може толкова зле в тази ситуация. Значи, маняка е на плюнка хилт лик. Ама това ти кам, че е толкова разбъркан геймплей, че аз съм объркан, не знам какво правите всяка ситуация, братле. Ма нали ще им да убием то отвънка, ти влизаш вътре, да, маняк. Да, и той тялата влезна, уби то са супер и викам, ще влезнем да го шатър дайвнем, братле. Ма ще убием то отвънка, велик. Ама е, кажи го без матко, бе, лек! Ма ти го каза, бе, бро, дай ще убием това отвън, аз отивам, хедшотвам го два пъти, това остава на... Ама кажи добре! Съм... Смисъл, нещо трябва да направим промени, защото... Просто върви след мене, бе, маняк! Това прави! Добре. Аз съм мега объркан, брате, не знам какво се случва. Аз се въртна 360 градуса и един чуш, да, всеки момент, че ме стреля някакво. Искам да бъдеш, разбираш ли? Това искам. Добре. А, така. Аз не смея да пикна някой, братле. Смисъл, в момента, в който се влезне човек направо, супер панически геймплей, човек. Супер голям хаос, супер неориентирано играме, никога не тимшотваме, човек. Как да победиме, братле? Аз легит не знам какво се случва. Два пъти ги не оставам, едно от 4, едно ни обърнах. Ами аз не ги ли оставам, да фък? Не знам, 14 кило имах. Ами аз колко имам? 14 имах и аз мисля. Братко, играй как можеш, човек. Не се съобърнай с мен, аз си игра как аз си знам. Не, ти играй с мен. Не, братленци, аз си игра как аз си знам, братленци, ще си игра игра. Как така, правете, така няма да стане, бе, бро. Е, кое да стане, бе, братленци? В смисъл, аз като игра самичък човек прави повече килове. Ма няма как това да е така, велик. Так, аз като игра самичък прави повече килове. Това са пълни глупости, маняк. Добре. След това казваш, ма тимшотни ти. Как да тимшотним, да фак? Ето, виждаш ли, като сме заедно, какво се случва? Просто... Това е. По някое време ти штуква на кукниш на някъде маняк и нито казваш нито нищо, или пък казваш и след това изобщо не отиваш нататък. Рис един. На едно е, два пъти хедшотнат. Има един, който ротейтва зад нас, така че то си хабих. Аз съм с тебе. Домата ги стаяхме, но... Ма не ме интересува на колко си остава. Важното е, че бяхме заедно и ги стреляш. И аз ги стрелям в случая. И естествено получават се нещата. Обаче като се разделиш от мене или аз се разделя от тебе и направо си ебал майката ли? Се на едно, тук на площадката. Не мога дойде.
Имаше кристали. Не знам дали съм отпитал. Що всички стрелят мине? Не мога да си го обясня с мене. Аз убих един. Защото излизаш отпред. Как да не... Да, той и оня бейтера, виж го. Ще го и бавга за криса кат мишка отзади. Кой бе? Ти бе, кой? Аз убих то, който беше пред. Аз бях пред тебе. И между тебе то, който стреляше. Виж къде съм. Ти бе, вика. Аз бях пред тебе, не знам какво бърбориш. Бейтър ви каза, бях пред тебе, не зад тебе. В базата им има един. Някакъв били човек. Излезе навън. Мрък, те ти издаде ли ми нещо? Не, ще направо. Дай го сега. Още на напълно по един левел. Дай една почивка. Да бе, още една игра, после ще направим. Добре, айде. Айде, още една игра. Викове. Че викове, братне. Ми аз буквално викам, Вили. Еми, хубаво. Той е пав бот, али? The fuck, man. Да, аз съм бот. Ти си бот. Аз съм пред тебе, братне, си го убием. Той вика, бейтваш ме, вика. Кое те бейтвам, като аз съм пред лицето на пича? Аз съм пред тебе, Велик.